Здравейте, приятели, добре дошли в ново видео на Minecraft, в което ще правиме Аба Кейминг и заедно с мен е Габи. Здравейте. Долу ще има линк, долу... Майка му отдела. Много раз така върка, бе! И да, само пет, ако ти имаш 100 редстоун. Това може да е само при хора с над 30 000 абонати. Ще умра, ще умра. Здравейте, приятели, и добре дошли в ново видео на Minecraft, в което ще правим дългоочаквания Аба Кейминг. Днес с мен е Габи, ще има линк долу в описанието към канала и към клипа, така че нека ви обясня набързо правилата. Разделяме се, тя пуска таймера, имаме 30 минути, събираме дърво и нужните неща, които ще ни трябват. Не можем да слагаме материал в честове, единствено в нашия инвентар. Айрона ни дава една точка, голда две точки, лаписа и редстоуна 3, емералда и диамантите ни дават по 5 точки. Така че предлагам да започнем. Започваме след 3, 2, 1. Стартираме. Сега се разделяме. Добре. Имаме точно 30 минути. Да. Сега се разделяме, започваме да събираме дърво. И си правим кирки глупости. Какво ще ни потреба за оцеляването? За оцеляване. Не за Аба Кейминга. То си оцеляване, де. Да. Ти представяш си да пукна. Какво да дали си представям? Да пукна. През броня, броня, ако си правим... Каква броня ще спрямя? Може. Не, аз няма си... Няма смисъл. Аз намерих първото нещо, което като почнах да купая, беше кол. Е, естествено. Аре, по-бързо. Така, оставя да си намеря някаква мина. Ти мина стреса, аз още си правя материалната нещата. До мен има крипър, ти шегуваш ли си? Да. О, още крипър, тук не ми харесва, често ти казвам. Има скелет, прекрасно. Аз ще умра преди да започна Аба Кейминга. Ще умреш, аз в момента събирам дърво. Аз си събрах. Аз ще събера растения в мене. Всъщност ще се взема още. Взим си крафтинг тебела, имам дърво достатъчно, ще ми стигне. Аз това се усетих, че ми трябва и за после. Влизам в етата мина. И гледам да сляза на по-долен леер, обаче не се замислям, че ми трябват факли. О, да. Реално ще ни трябва въглища. Да. Просто те няма да се броят. И готово. Просто да, не са точки. Аз ще добавя ефект таймера. Готово. Без кътвънки, без глупости, не си мисля, че нещо читваме. Откъде си добавяш таймера? От Google, оттегляш и си го откош. Слагаш... Ей, това не го... А не! Ти мога да сложиш и си го намаляш и го слагаш в един някой готово. А, да. Слагаме така... О, тук има лава. Аз вече си им 40 факли. Си... Аз чувствам как няма да стигна дървото. Аз не знам, някакъв много странен звук чух. Когато малко ме притесняваш. Откъде? Около мена не знам. Някакво се едно дух, някакво нещо такова. А, да, това го има от звуците в Майнкрафт. Наряд си им до... 11 леер. Аре бе, тука няма ли... Намерих айрон вече. What? Аз умрях ли? Умрял с... Мен му убине? Нека ти. Не знам. Аз намерих равин. О, да. Не трябва да почвам от начало, баси. Мен буквално копах си надолу изведнъж нещо гръмно. Нека. Няма лошо. Мик, ще имаш преднина. Естествено. Нарастам в Warzone. А има някакъв лак. Значи хора, нещо ме уби, какво беше не знам. Така че аз пак почвам от начало, но поне вече съм по-далеко от нея. Това беше дай ми малък лак. По-далеко съм и ще мога да започна с по-добро начало.
И се надявам пак да не ме убие нещо. Ще започнеш. Времето си тече, а тя вече е много напред. Аз изгубих и факлите, които имах. О, да. Но аз ще използвам бързото строение на... Ти си изгубил ярък. Аз изгубих всичко. Mm-hmm. Трябва да бъда честен. Първото нещо, което ще направя, ще събера този път дървото. Така... Аз намерих прекрасното място, просто... Между другото, всичко сме уточнили от правилата, само не знаем какво прави изгубилия. Изгубилия... Това ще го измислим извън клип. Може. Ще момента няма смисъл, аз си хвърлям вече брадвата, дърво имам достатъчно. Сега... Кирка имам, слизам малко надолу. Кажем се горе. Правя си кирката. Си направя още. О, не, аз крафтам тегла. Какво си чула? Онзи шум. Добре, това от какво е? От самата игра. Да те троли. Добре, сега. Аз трябваше F3. Сега слизам надолу. В момента съм на 50 леер. Ахо, аз си намерих такова. Какво? Мина човек. Там. Голямото там, така се казва, не знам. Равин. Равин си намерих. Първото нещо, което намираме е Айран. Да, тук има много Айран. Ма една точка, не си заслужава толкова. Но сега ще понеже си... Да, но сега понеже си направя някаква кирка. Ма това е по-интересно, отколкото обикновения АБ Кеминг, ако трябва да съм честен, защото буквално те започват с такова. Е, да, нормално. С всичко. А ние започваме с... без нищо. Ай, там има диаманти на кирки и такива неща, смисъл. Да, и то по-бързо става всичко и не е толкова интересно, но тук по-бавно е. Тук е истина. Глеш. Да. Това го чух, този гарен звук. Не, остават още 23 минути. Добре. Просто не мога да броя колко са изминали, съжалявам. Добре, това да не е някакво чудовище, нещо такова. Не е чудовище. Обаче аз си загубих храната. Ти знаеш ли между другото? Е така, играя си на синглплеер. И пак е през нощта. И влизаме така още на мина. Чувам този звук, обаче не се усещам, че съм на макс и не съм на слушалки. Казвам ти, така подскочих, че щях да падна от стола. То това е... пак поне по-готино. Ама аз съм най-старата версия на тия клипове, че това беше... Не беше толкова лошо, обаче много, много гадно умрях там. Мен буквално... Беше тъпчко. Не се замислих как ще е такова, как ще умре. Иначе експериментът ми хареса. Да, беше готово. И то и мога да направим сървър на едно. И от сървъра на... Ти представиш? Принесно става. О, човек. Yes. Аз направо от сега съм те била. Да. Ако не падам така. Аз сега май ще умра тук. Поне при мен няма никакви гадини. Той при мен няма нищо. Обаче храната ми намаля. А нямам никакво. Еми пак използваш кит и готово. То дали го има? Не знам. Да, има го. О, супер. Значи хора, това не е чит. Обаче, ако се замислите, другите читват много повече, защото започват с всичко. А ние единството, което правим е да започваме с храна. А, да. Това си е напълно честно. Няма какво... Ай, това ни помага да не умреме като кучета.
Така, Аз ще имам почвам да 9. пепая надолу. А те си го прескачат цялото копане и всичко. Абе, не точно. Е, да, ма те копаят много по-малко, като се замислиш. Еми... Общо взето, да. Което за мен това е много по-тъп, отколкото нашето. В смисъл... Ти копаеш 15 минути с full enchant. И кое му е забавното на това? Най-готиният Абакевинг обаче беше... Не знам преди колко години, на един стрим на Heaven Bull, в Пакта ли бяха. И него го гръмна Крипър, точно когато имаше диамант, имаше всичко, нали, беше събрал. И стана много кофти. Възможно. О, да. Не мога да повярвам колко на високо има диаманти. Това е. Диаманти? Да, човек. Истински черни диаманти. И аз и при мен има доста черни диаманти. Нали? Да, е доста интересно. О, да. И открих също... такова. Също така, хора, отидете, коментирайте под нагаби клипа, дали искате втора част. О, да, да те разбия втори път. Няма да зле. Да. Ако не умра. Аз нямам да умра. Поне се надявам да не умра, да. Обаче за момента имам колко точки? 26. 26 точки? Ти си Джизус. Също така отидете да изгледате и нейния клип. Там ще видите нейната перспектива на нещата. Демек победителя. Ще видим. Не знаеш, сега съм без точки, после ще съм с много точки. О, да? Майка му. О, yes. Ти ми говориш за подскачане, а мен в момента пред мен падна един крипър, а не крипър, а скелет. Тук ще е много аз... кофти, ако умра, защото ще си изгуба точките. А при мен аз не подскочих, аз направо се търкалях. Аз вече тотално те разбих просто. Да. Също така, ако изпечеме блок, не се брои. Изпечения блок се брои за такова. За използване. Примерно айрона, ако такова те е за... А, да, той си ми е за материали. Спекла съм си някакъв там. Аха! Чистито лапи си намерих. Не, аз отдавна съм минал редстоун и злато, така че... Също така лаписа... Ей, то лаписа обаче като се щупи. Колкото е, лаписа... Той се брои, смисъл. Ама като ти даде 24 лапис. От едно копаене. Еми да. И редстоуна. О, ес. Точно до лавата съм, може да познаеш какво намерих. Редстоун. Естествено. Даже не знам как го нацели. За редстоун, защото ако беше намерил диамант, сигурно ще да увикаш тук целия свят. И това си е така. Обаче не се сетих да си взема кофа с вода. Това е да спестява много. Принципно помага, обаче аз не мога, не ми занимава с кинеша. Обаче при, аз за какво... При лава е по-лесно, аз тук съм само при лавата. Но се чуда за лаписа и за... Ма не, те лаписа са типо 3 точки, те не са толкова много. Еми да. Се замислиш. Сега... Аба Кейми гаси въпрос на късмет, така че. Да, ама редстоуна се чуда дали така, правилно. Еми, ако искаш... Златото може да е с лаписа. Дай, ще ми сме в края. Абе, все да. Направили сме някакви точки, то... Също така хора, лапи си намерих още. Също така хора, това е първият клип на Габи, в който говори. Не е първият клип, в който говоря. Който сега ще качиш, в който говориш. И тази година, да. Това направи, че не си харесвам гласа. Колко време остава? Е, ти сега ще ме блокираш. 16 минути. 16 минути? Да.
колко бързо мина времето. И аз това се шашнах между другото. Охо! Голд! А, аз отдавна имам. Аз тук ще го намерих. О, да. В момента, в който каза злато, аз намерих също. Още. Също ние май най-много точки ще правим от това. От Айрана. От Айрана. Да. В същата ситуация съм. И съм на 11-то ниво до лава. Така че... Ти да не планеш в лавата. Е, благодаря ти. Не, да се кам да внимаваш. Да. Аз отдавна преди да копая надолу, вече гледам надолу, защото стават такива инциденти. О, да. Аз си взех току-що водичка, че ми трябва. Аз станах вече без една кирка. Е, я скоро. Не знам, ако мен толкова много редстоун има. Браво, браво. Имам вече стак и 22. Ти сега ще видиш като да намеря диаманти. Директно... Сиалт. Ти не замислиш, че диамантите ти дават само 5. А като имаш 100 редстоун... Е... Ооо! Намери диаманти? Да. Е, един диамант, да ти се не знае. Ти ме уроча се тук, що? 5 точки, бе. О. Добре, че сетих да поробя отзад. Добре. И намери. Колко? Още един. 10 точки. Перфектно. Моля, после колко смятане ще има. О, да. Добре. Харесвам. А те бенчно по колко време го правят Аба Кейминга? Еми 30-40 минути зависи. Колко им се занимава. Да го правим над 1 час, не си заслужал. Не. Между другото сега се замислих, че ще събуда целия блок, когато издрънка алармата. Шанс. Так му ще го чуя и аз. О, да. Просто победителя получава инвентара на другия. Е да, ама то сме в такъв сервер, че не ни пука много. И нещо лагна. Браво. Че имам пак този звук аз. Точно някой като сирена. Абе гадничко е. Особено ако е през нощта. Да. Добре. Харесваме на къде отият нещата. Аз тук си мълчу, обаче и аз намирам доста неща. Добре. Накрая ще видим. Защото така, според мен ама Кевинка трябва така да се прави. Смисъл, почваш без нищо и трябва да си ги набавиш нещата, защото да почнеш с толкова неща. Ами да, по-готино. Хайде, искам нещо готино. Не се стискай. О, добре. Ме почка ми с ваша чак краката. Втора кирка изгърмя. Чакай се на места като хората.
Той аз скоро ще изгърна втора кирка. Още 11 минути. Загледах се, виждах на нещо с периферия, че се движи и си викам чак какво става, се замислих, че от друга, надолу другата страна ми е OBS. И си викам какво става. Стреснали се. Колко минути? Още 10. Добре. Перфектно. Охо, колко злато. Е, за първ път взимам толкова злато. Сеш го. Е, сега ще се щупиш. Да ти се не знае. Що не си направиш една диаманта на кирка? Какво ще кажеш? Не ми трябва. Защото нямаш диаманти? Не, защото не ми трябва. Да, тък му каза, че нямам диаманта, но ми се паднаха диаманти. Добре, ще затварям устата вече. 4 диаманта. Не е честно. Що? Като се замисля, аз чух по мен има лава. Аз отдавна спрях да чувам лава, ама ми харесва какво виждам пред мен, така че... Значи хора, мятаме тия неща, които не ми трябват вътре. Нарежам тия неща тук. Като цяло за момент съм доволен, какво има. О, аз много. Какво ме викаш, не ти нямаш диаманти? И в същия момент, ако ми изкопаваме на купче напред и виждам диаманти. Засегнал си се, видим. Не. Сега си представям, ако аз... О, чувам лах. Аз намерих тунел. Охо! О, да. Ако... Ако изгубя, аз мисля, че ще направиш най-ужасното предизвикателство. Знаеш, какво стана? Какво? Пана в лавата. Не умрях, обаче сложих факла под мен и не се запалих. Ме глишна играта и тъща да падам в лавата. Браво. О, да. Добре. Ти ме на добре. В същото време Габи намира злато. И вика, о, е. По-хубаво е. И чувам значи, лава. Само Емералд не сме намерили да се. Да, между другото. Тук някъде има пещера над мен. Така си казах, той не се казаха равини тия големите, е тако. Равин? А, не, равина в морето на вата, мале. Май. Не. Остават 8 минути. Къде е тази лава? Чувам я, много е наблизо. При мен лавата е точно до мен, обаче едно коне няма нищо. Ти на кола ли си, ба? 11. И аз съм точно на 11. Обаче на мен ми върви много на редстоун. Между другото, да. Охо, добре. Я казвай по-често редстоун. И диаманти, ако може. Аз намерих. Аз па си намерих кол. Аз не мога да разбера откъде чувам лавата. Охо! Знаеш какво си намерих? Какво? Даймонд. Не ма кефиш. Намирай въглища там. Един диамант май. Да, ахаха. Добре, точно над мен е лавата. Чудесно. Три диаманта. О, намерих майншафт! Леле. И... Кво има? Вътре има... Броят ли са нещата, които намираме в майншафт? Да. Добър. О, емералд ли? Не. Не, върни съм, но за емералд е малка. Други готни неща. Емералди има между другото в планините тези и високите. Добре, аз си взех още Айран. Аз па Айран кирк си направих нова. О, да. Харесваш ми. Много ми харесваш. Само така. Охо! Емералд.
Браво, ти не спря да говориш за този емерат и... Но то има само по един, така че то не е кой знае какво. О, да бе, да! Е, пак намерих пет точки. Втори. Не, намерих втори. Браво. Бяха буквално един до друг. МГ. Ти си гесус. Аз това ще си го сложа за начало там, където казваш... нямах нали, диаманти да си направиш кирка. Само бам диаманти. Да, е такива готини части в началото ще сложим. Май лузна вече. Абе, така като гледам, не знам колко съм лузна. Да, ще видиш. Ще видиш, ще видиш. Ще ревеш като малко бебе. Да. Да, не се шугам. Аз сега, не се ще ние сега като кома. Като свърши клипа, като спреме времето так, ще обработваме. О, не. Да. Не, не, не. Какво ще играем ли? Ми, какво? Що да не? Не ми се обработва, късно е. А имам да обработвам и клип от Гърция. Правих някакъв там измислен влог. Има и Милос. Аз ще гледах това. Там ти забелязва, че вече на английските ютубъри имат там станете член. Да. Това в България още го няма, обаче значи това може да е само при хора с над 30 000 абонати. Ще умра. При... Не, не, не. Ще умра. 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 Умра ли? Спасих се. Ето на тебе като за начало това ти е перфектно. Почваш да казваш... Ой, и откриш злато. Чули? Това ще ти е перфектно. Почваш да казваш, ще умра, ще умра, ще умра. Да. Намерих злато в момента, в който се измъкнах. Окей. Продължавам да си купая, тук не искам да идвам. Още един има работа. Значи... Спри се. Вече са три. Аз тук едва не умрях. А ти знаеш, че на такива. Ти знаеш, че имаме 3 минути. 3 минути? Да. Верно ли? Да. Тогава аз няма си правя кирка. Тук не трябва си правя нова кирка. Оо. Добре. Чувам скелети и лава. Които не искам да чувам. О, под мен! Как щях да умра изведнъж светна? Сикам какво става тук. Поглеждам надолу и лава. Браво. То за това се гледа. Да. О, и колко зомбито. Мамка. Ай да умреш сам. Мокни, че не ми е смешно. Брат, ти са много... Много-много. Аз ще си купая айранчето тук. Няма се занимава, нали? Аз си купая с дървената кирка вече. Е, бра. Лагна ми. Да. Леко. Мри, зомби, проклето. Равин. Е, само това ми липсваш. На мен последните ми 3 минути са в купане с камена кирка. Колко време остава? Минута и 44. То ще се чуя, предполагам. Нищо, че съм на вибрация, винаги се чува. Там умря нещо. Мама, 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 мама. Не.
Благодаря ти, Крипър. Още малко време, хора. 59 секунди. Rest in peace. Айде бе, искам сос. Ще видим, ще видим кой е по-голям късметлия. Да. И веднага като спре таймера, се телепортираме един на друг и почваме да смятаме. О, да. 3 секунди. Ще стигна ли до тук? Ще стигна. Секунди. Напрегнато ми е. Еми... 5 секунди, аз няма какво повече да намеря. Аз последните 5 секунди ще го докопая. Край. Край. Тук му се изкопах последното. Спрях. Добре, хора, беше много. Нещо там. Лега ли? Трепотири си при мене. Забувай се. Тъпа се бързо. Сега ще станат всички. 100%. Така си съборих микрофона. Ти казвам. Трепотири ли се? Чакай малко. О, добре. Това ми изкара къва. Нале. Викаш късмет, а това да знаеш, че няма да се реже в този момент, защото не е станало нищо. Да, ви телепортирате? Телепортирам се, да. Добре, права 2 честа. Значи хора, в момента правим 2-та честа, които ще ни послужат. Приеми ме. Добре, тук ми е честа, слагам се честа тука. Така. Пак си слагам нещата. Значи, точките ми излязоха 1242. Колко имаш? Ами, по първо пресмятане 836, така че честито. Колко имаш? 836. Да. Браво. Повече ли имам тебе? Повече имаш, виж. Ааа, победихме. Победихме те. Еми, ти загуби. Значи хора, надявам се този клип да ви е харесал. Не забравяйте да харесате клипа, долу ще има линк към на Габи канала и към клипа, който тя направила. Така че надявам се клипа да ви хареса, ако така не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала ми и се видим в следващото видео. Чао! Чао!